Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които ни изпращате на електронната поща. Николай Николов отново повдига темата за представянето на Ферари. Прочава материала ни за онова, което се очаква и което има като развитие при Ферари за колата им за следващата година в последния ни брой. Но според него най-слабия компонент в представянето на Скудерията в последните 3-4-5 години е поведението с гумите. Дали има някаква информация, конкретна причина първо за това и второ по какъв начин в крайна сметка всичко това може да се промени, ако работят с хард добре, не работят с софт. Изобщо има ли информация в тази посока? Мисля си, че всички в малка или в по-голяма степен работят много интензивно по промяната напълно. Ако говорим за това, че ясно е да речем, че ще се промени за движещата система, каква стъпка напред ще бъде направена, тя вече е направена, примерно с 800-волтовата електрическа инсталация, 70-градусовото, така, радиаторите с температура 70 градуса на охлаждането и всички останали елементи, аеродинамиката ще бъде променена спрямо новите правила, но действително този въпрос за използването на гумите остава малко в сянка. Всички отбори направиха реално доста сериозна подготовка, доста сериозни тестове с новите 18-солови гуми на Пирели. Значи самия факт, че гумите се променят така драматично от 13 на 18 сола, много по-нископрофилни ще бъдат гумите за следващата година, променя цялото окачване, променя и аеродинамиката, защото извиването на гумите, начина им на работа оказва въздействие и върху турбуленцията на автомобила. Така че, как точно Ферари и всички останали ще разчетат тези промени след тези тестове, които бяха направени, мисля, 28 общо тестови дни имаше за тези гуми, хиляди километри, каква информация има всеки един от отборите и как я разчита, е от много важно значение за това Ферари наистина да подобри представянето си в работата с гумите. Действително те изпитваха проблеми с някои типове гуми, с други типове гуми работеха добре. И ако се върнем към Шарл и Силвърстон тази година, просто видяхме каква е драматична разликата в представянето с различните типове гуми за него, скоростта с един и с другия тип. Трябва това да бъде също преразгледано, но то е част от всички промени, всички изменения, които се правят по автомобилите за следващата година, защото цялата система, нова система на окачване ще бъде интегрирана в напълно нов автомобил и не зная до каква степен можем да разделим един от друг компонент, просто си мисля, че това също действително, особено при тях, трябва да бъде обект на специално внимание. Няма информация обаче специално в тази сфера, поне на мен не ми е известно да има някаква конкретика за това как примерно ще работи геометрията на окачването, дали няма да отидат отново на някакъв поворот, примерно на предното окачване. Това би било, нали, някаква страхотна новина или нещо значително в тази посока, но не мисля, че има нещо подобно, защото то щеше да излезе. След пак малко или повече изтича информация от тук от там. Но наистина въпросът е много, много важен, защото в модерната Формула 1 реално може би най-важният, най-определящия фактор за успеха е работата с гумите. Дори да имаш и много по-силна задвижваща система, ако износваш гумите, правиш допълнителен стоп, пак силите се уравновесяват. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.